квартал с ръководители Петър Мурчук, Мирослав Стамбулиски и Юлиан Рълев се състои от 285 участника, 150 мъже, 75 жени и 60 деца. Кукерската група е член на Международната федерация на маскарадните игри. Участвало и на международни фестивали Перник, Краковски, Ямбол, Радомир, на които печели първи и втори места. През 2005 година група от квартал Раново съвместно с ансамбъл Българе участва на спектакли в НДК, както и на дефиле по булевард Витоша, град София. Също така участва в заснемането на български игрален филм Народен театър Иван Вазов. През лятото на 2005 година групата участва на фестивал в Турция. На днешният общински фестивал на кукерските и маскарадни игри Синитин, групата ще представи ритуалите посрещане на Коледа и чупане на питка по стар български обичай. Сватба от Старо Ураново, посрещане на младото семейство от сватовете, бубрети и девери по традиционен начин, посрещане на кукери и мечки. Групата ще дефилира с традиционни за пиринския край бабугери облечени в кожи, които обикалят по къщите на Нова година, за да прогонят злите духове от дома и благославят стопаните за берекет и здраве през цялата година. Ти ми здрави, родина, моя деда са!
Радио фестивал. Симетрия средна земя на кукелите. Страхотно сребро. Печелите отбора. Ръцелата група на Кърта Радове. Само едно. Отделят се проводува на цяло мира. Let's go.